Първа лекция. Апокалипсисът като израз на християнското посвещение. 18 юни 1908 година, Нюрнберг. През тези няколко дни ще се занимаваме с една твърде значителна и дълбока антропософска тема. Но преди да пристъпим към нашите размишления, позволете ми да изразя най-дълбокото си задоволство, че ще можем да изложим и да развием тази толкова дълбока и важна тема пред приятели, дошли тук от най-различни области на Германия и Европа. Преди всичко, трябва да изкажем благодарност към нашите антропософски приятели от Нюрнберг, които смятам, че ще бъдат не по-малко радостни от този, който им говори, за това, че ще имаме възможност да се занимаваме с антропософския живот тук, в този град, по-продължително време. Именно в този град, наред с най-усърдния стремеж към познаване на великите антропософски истини, бе проявено и най-дълбоко разбиране за антропософския мироглед и за това, което представлява истинският антропософски живот. Ние разбираме антропософския живот само тогава, когато за нас антропософското учение е не само нещо, което ни занимава теоретически, а когато то стане за нас нещо, което удохотворява нашия собствен живот до най-дълбоките глъбини на нашата душа, което възпламенява нашия живот и го извисява. А това ни свързва още по-тясно с нашите братя човеци с целия свят. От голямо значение за хората е те да чувствуват, че всичко, което ни заобикаля във външния сетивен свят, в видимото сетивно съществуване, че всичко това може да ни се яви като външна физиономия на едно невидимо, свръхсетивно съществуване, разиграващо се зад завесата на физическия свят. За този, който внася антропософията в живота, светът с всичко, което той съдържа, се превръща все повече и повече в един физически израз на божествено-духовни същества. И когато гледа света на видимото, за него това е все едно, като че ли за чертите на едно човешко лице той прониква до самото сърце, до самата душа. Всичко, което среща като планини и скали, растителната дреха на земята, животните и хората, всичко, което ги заобикаля във външния свят, всички занимания на хората се превръщат за него в един физиономичен образ, в една мимика на спотаеното зад физическия свят, божествено-духовно съществувание. И от този светоглед изведнъж бликва нов живот, който завладява целия човек и възпламенява в него едно друго по-благородно вдъхновение, което от сега нататък ще облъхва всичките му действия. Позволете ми да припомня само един малък симптоматичен пример от моите последни опитности в едно от предишните ми пътувания, свързани с моите лекции. Примерът, който искам да ви приведа, показва как световната история стига да разглеждаме като израз на божествено-духовното, навсякъде ни се явява пълна със значение, навсякъде ни говори с един нов език. Преди няколко седмици аз успях да констатирам в Скандинавия как в целия живот на нашия европейски север всичко все още издава един отзвук от онова древно съществуване на северния свят, в който всичко духовно беше проникнато от съзнанието за съществата, стоящи зад образите на боговете и митовете. Човек би казал, че в тези страни, от всичко, което той среща, могат да се доловят отзвуци от онова, което посветените в мистериите на друидите, на тротите, са предали като духовен живот на своите ученици в древния свят. Човек лесно може да забележи как вълшебния полъх на онзи духовен живот прониква севера и той вижда един вид израз на правилни кармически съотношения. Човек се вижда, както това се случи и с мен в Упсала, така да се каже потопен във всичко онова, което го очаква при срещата му с първия немски превод на Библията, Сребърния кодекс на Улфилас. По едно особено стечение на кармата, този превод е дошъл там, в Упсала. Преди това е бил в Прага. По време на шведската война е бил откраднат и отнесен в Упсала и сега се намира там като отличителен белег на нещо, което завладява всеки, който може да прогледне малко по-дълбоко същността на древните мистерии. Тази същност на мистериите, това проникване в духовния свят на древните европейски култури,
са пропити с една чудна обща особеност, ясно уловена от онези, които са получили посвещението през онези времена. Като нещо трагично преминаваше през техните сърца обяснението, че наистина те биха могли да проникнат тайните на битието, но че в бъдеще ще дойде нещо, което ще даде пълно разрешение на загадката. На тях постоянно им се обръщаше внимание, че в онова знание, което можеше да се получи от древните мистерии, ще трябва да просияе една още по-висша светлина. Бихме могли да кажем, че всички тези древни мистерии предсказваха пророчески нещо, което трябваше да дойде в бъдеще, а именно идването на Христос Исус. Тези северни мистерии бяха изпълнени с атмосфера на очакване и творчество. Едно такова изречение, каквото ще кажа сега, не бива да бъде вкарано в твърде строги очертания. То трябва да изрази само симптоматично това, което лежи в основата му като една по-дълбока истина. Но в това, което е останало като последна страница от преданията на древногерманските мистерии, в сагата за Зигфрид е скрито и нещо от споменатата атмосфера на очакване и творчество. Когато научаваме, че Зигфрид е действително представител на древното северно посвещение, когато ни се казва, че на мястото, където той е уязвим, стои един лист от дърво и че това място се намира на неговия гръб, тогава този, който може да чувства, симптоматично вече знае, след като човекът няма да бъде повече излаган на уязвяването, характерно за древните северни мистерии, точно тук е мястото, където ще стои нещо друго. Това място трябва да бъде запълнено с кръста. Там трябва да стои кръстът на Христос Исус. А той не стоеше там, опосветение в древните северни мистерии. Ето на какво се обръща внимание в древните мистерии на германските народи, респективно в сагата за Зигфрид. И тук се загатва по един симптоматичен начин, че древните посвещения на друидите и тротите са в пълно съгласие с мистериите на християнството. Затова ни напомня като един физиогномичен израз пренасенето на първия немски превод на Библията в Северния свят. Че това е един вид кармическа верига, може да ни покаже по символичен начин обстоятелството, че 11 листа от този сребърен кодекс били откраднати и че този, който ги притежавал по-късно, изпитал такива огрезения на съвестта, че не можел да ги задържи повече и ги върнал. Както казахме, такива неща не трябва да бъдат вкарвани в тесни и строги рамки. Нека да ги приемем като символично изображение на онези кармични връзки, които намериха своя физиогномичен израз в пренасенето на първия немски превод на Библията там, в далечния северен свят. Всичко, което срещаме в живота, било то велико или незначително, чрез антропософското разбиране ще ни се покаже задълбочено и осветлено, както ни се подсказва цитирането по-горе историческо събитие. И антропософското разбиране се състои в това, че благодарение на него всичко, което нашите сетива възприемат в сетивния свят, ни се явява като физиогномичен израз на нещо свръхсетивно духовно. Нека по време на този лекционен курс бъдем проникнати от едно такова убеждение и схващане за нещата. От едно такова убеждение трябва да извира духът, трябва да извират чувствата, които ще проникнат в нашите сърца. С такова настроение искаме да пристъпим сега към този курс от 12 апокалиптични лекции, които има за задача да разгледа най-дълбокия писмен документ на християнството – Откровението на Йоан, защото с този документ могат да бъдат логично свързани най-дълбоките тайни на християнството. В него се съдържа най-дълбокото от това, което можем да наречем езотерично християнство. Следователно, нищо чудно, че от всички документи на християнството, именно Апокалипсисът или Откровението е било най-криво разбрано още в самото начало на християнския живот от всички, които не са принадлежали към истинските християнски посветени. То е било криво разбрано през най-различните времена, винаги в смисъла и в стила, в който тези епохи са мислили и схващали нещата. Било е криво разбирано от онези времена, които бихме могли да кажем, са мислили духовно-материалистично. От онези времена, които са сковали великите религиозни течения в едностранчива фанатична партийност,
Било е криво разбирано и през новите времена от онези, които са вярвали, че могат да разрешат загадките на света чрез грубия сетивен материализъм. Великите духовни истини, които са били възвестени в началото на християнство и до които са били доведени онези, които можеха да ги разберат, се съдържат, доколкото това може да стане в едно съчинение, в Апокалипсиса или в Откровението на Йоан, в така нареченото каноническо откровение. Но още в началото на християнството, непосветените са били неспособни да разберат дълбоко духовния смисъл на езотеричното християнство. По този начин, още в първите времена на християнството в кръговете на посветените се появява възгледът, че неща, които първоначално се разиграват за мировото развитие в духовния свят и които могат да бъдат познати и видени от този, който може да прогледне в духовните светове, че такива чисто духовни процеси могат да се разиграят външно в материалния културен живот. И стана така, че докато авторът на Апокалипсиса описва в своето съчинение резултатите от своето посвещение, другите ги разбираха само външно, екзотерично и бяха на мнение, че това, което великият ясновидец е видял и за което посветените знаят, че ще се развие през хилядолетията, то трябва да настъпи в най-скоро време също и във външния сетивен и видим свят. Така се роди възгледът, че авторът на Апокалипсиса имал в предвид нещо сетивно, т.е. едно слизане, едно ново идване на Христос Исус върху сетивно-физическите облаци. И когато това не стана, хората продължиха срока и казаха, но виждате ли, с явяването на Христос Исус на земята, започна една нова епоха в сравнение с това, което съществуваше като една стара религиозност. Това ще трае дълго. И тук нещата отново се схващаха по сетивен начин. Ще трае хиляди години и тогава на физическия свят ще се изпълнят събитията, които са описани в Апокалипсиса. Така стана, че фактически когато настъпи хилядата година, хората очакваха идването на една враждебна спрямо християнството сила. Очакваха антихриста, който трябваше да се яви на физическия свят. И когато това отново не се случи, беше поставено, така да се каже, едно ново удължение на срока, като същевременно цялото предсказание на Апокалипсиса беше обхванато от известен символизъм, докато грубите екзотерици си представяха това предсказание като нещо много по-осезаемо. И настъпването на материалистичния светоглед, тези неща започнаха да се тълкуват символично, като във външните събития тълкователите виждаха само символи. Така през 12 век се появи Йоахим де Флорис, починал в началото на 13 век, който даде едно забележително тълкуване на този пълен със тайнственост документ на християнството. Той беше на мнение, че в християнството лежи една дълбоко духовна сила, че тази сила ще се разпространи все повече и повече, обаче външното християнство, официалното християнство винаги е схващало твърде повърхностно възгледите на езотеричното християнство. И така в своите възгледи този човек стигна до там да счита, че в папската църква, която е външен израз на екзотеричното християнство, трябва да виждаме нещо антихристиянско, нещо враждебно. Този възглед се разшири и разпространи твърде много през следващите столетия благодарение на обстоятелството, че определени християнски ордени влагаха особено голяма стойност в духовността на християнството, в чувствено-духовния елемент. Йоахим де Флорис намери последователи в кръговете на францисканците, които считаха папата за символ на антихриста. После, когато възникна протестанството, този възглед бе възприет от онези, които считаха римската църква за отстъпник на християнството и виждаха спасението на християнството именно в протестанството. Те считаха папата за символ на антихриста, а папата на своя ред им се отплащаше, като считаше за антихрист Лутер. Така Апокалипсисът биваше разбиран по такъв начин, че всяка страна го поставяше в служба на своя собствен възглед. Противната партия беше винаги антихристът и онази, към която принадлежаха съответните здравомислещи хора, се отъждествяваше винаги с истинското християнство. Работата вървя така до времето, когато дойде съвременният материализъм, с който не може да се сравни по грубост даже и онзи материализъм, който ви описах характерен за първите столетия на християнството. Защото тогава все още съществуваше една духовна вяра, определен духовен светоглед. Хората не можеха да разбират само защото между тях нямаше посветени.
Но все пак от тях имаше известен духовен усет, защото макар и да си представяха по един груб начин, че едно същество ще слезе върху облака, все пак в това имаше една духовна вяра. Подобен духовен живот беше вече невъзможен при грубия материализъм на 19-то столетие. Мислите, които един такъв ортодоксален материалист на 19-то столетие си съставяше за апокалипсиса, могат да бъдат охарактеризирани приблизително както следва. Никой човек не може да вижда бъдещето, защото и самият аз не мога това. Нещо, което самият аз не мога да виждам, не може да го вижда и никой друг. Да се говори, че има посветени, това е старо суеверие. Такова нещо не съществува. Следователно, като норма важи това, което зная аз. Аз едва се досещам какво ще стане в следващите 10 години. Следователно, никой човек не може да каже какво ще се случи след 1000 години. Следователно, този, който е написал Апокалипсиса, ако въобще трябва да го считаме за честен човек, трябва да е разбирал със своето пророчество нещо, което той вече е видял. Защото я зная само това, което вече е станало и което е записано в съответните документи, значи и авторът на Апокалипсиса не е могъл да види нищо друго. Тогава какво може да каже той? Само това, което е станало в момента, когато е писал. Следователно самопонятно е, че събитията на Апокалипсиса, в конфликтите между добрия, мъдрия, красивия, сивия и грозния, неразумния, злия свят, в онова драматично противопоставяне, не бива да виждаме нищо друго, освен онова, което човек сам е живял и което вече е станало. Край на цитата. Така говори съвременният материалист. Той мисли. Авторът на Апокалипсиса описва нещата така, както ги описвам и аз. Но кое беше най-страшно за един християнин от първите столетия? Най-страшното за него беше звярат, който се опълчва против духовната сила на християнството, против истинското християнство. За нещастие някои хора са дочули известни неща, без да могат да проникнат в техния точен смисъл. Определени езотерични школи са разполагали с една писменост, основана на числата. Определени думи, които последователите на тези школи не са искали да бъдат съобщавани чрез обикновената писменост, са били изразявани чрез числа. И както много други неща, така и част от най-дълбоките тайни на Апокалипсис са били скрити в числа. Това се отнася особено за онова драматично събитие, изразено в числото 666. Знаеше се, че с числата трябва да се борави по особен начин, особено когато нещо е изразено с думи като следните. Тук е мъдростта. Числото на звяра е 666. При такива загатвания се знаеше, че с числата трябва да бъдат заместени с определени букви, за да се разбере за какво става дума. Онези, които бяха дочули нещо, но действително не знаеха нищо, стигнаха до извода, че когато цифрите в числото 666 се заменят с букви, се получава името Нерон или Цезария Нерон. И днес вие можете да прочетете в много книги, които се занимават с тълкуването на Апокалипсиса следното. По-рано хората бяха толкова глупави, че по този начин са скривали всевъзможни неща, но днес това е вече една решена задача. Сега ние знаем, че с това число 666 не се е разбирало нищо друго, освен Нерон, Цезарят Нерон. И е ясно, че Апокалипсисът е бил написан в една епоха, когато Нерон беше вече завършил своя живот и че с всичко това авторът на Апокалипсиса искал да каже, че в лицето на Нерон се е появил антихристът, че следователно това, което се крие в този елемент, е един вид подчертаване на предишни елементи. Сега остава само да се проучи какво е станало непосредствено преди това. Тогава откриваме нещо, което авторът на Апокалипсисът е искал да опише. Съобщава се, че когато е бушувала борбата между Нерон и християните в Мала Азия, е имало земетресения. Следователно, това са земетресенията, за които Апокалипсиса споменава при отварянето на печатите и при прозвучаването на тръбите. Той говори също и за напасти от скакалци. Ето, значи, за какво разказва автора на Апокалипсиса. Така, 19-то столетие стигна до там, да материализира най-дълбокия документ на християнството, без да вижда в него нищо друго, освен едно описание на онова, което може да се намери чрез материалистичното разглеждане на света. Ние трябва да споменем това, за да отбележим колко неправилно е разбиран този най-дълбок и най-важен документ за езотеричното християнство.
А сега нека да отложим всичко, което може да се каже за историческата страна на Апокалипсиса за по-късно, когато ще сме разбрали това, което лежи в основата на Апокалипсиса, т.е. да го оставим за последните лекции. За онзи, който е проникнал до някъде в антропософията, не може да има никакво съмнение върху това, че още с встъпителните думи на Апокалипсиса се посочва това, което трябва да стане. Достатъчно е само да си припомним, че там е казано: този, който е авторът на Апокалипсисът, беше отнесен на един самотен остров, който от най-древни времена е проникнат от свещената атмосфера на древната мистерийна култура. И когато ни се казва, че същия този, който даде съдържанието на Апокалипсиса, се намираше обзет от дух и че това, което дава, той е възприел дух, може да ни послужи от самото начало като указание, че съдържанието на Апокалипсиса произхожда от едно по-висше състояние на съзнанието, което човек постига чрез развитието на вътрешната духовно-съзидателна способност, т.е. чрез посвещението. Това, което не може да се види и чуе в сетивния свят, което не може да бъде възприемано чрез сетивата във формата, в която християнството може да го даде на света, то се съдържа в така нареченото тайно откровение на Йоан. Следователно, в Апокалипсиса на Йоан ние имаме пред себе си описанието на едно посвещение, на едно християнско посвещение. Необходимо е да извикаме, макар и бегло пред душата си, това, което е посвещението. Ние ще навлезем все по-дълбоко в тази тема, във въпроса какво настъпва в хода на посвещението. И все по-дълбоко ще разглеждаме въпроса какво е отношението на посвещението към Апокалипсиса. Но първо ще скицираме в груби штрихи основната тема, след което ще преминем към очертаването на нейните подробности. Посвещение означава развитието на дремещите във всяка човешка душа сили и способности. Ако искаме да си съставим един образ за това как то прочича в действителност, трябва преди всичко да си изясним напълно какво е съзнанието на днешния нормален човек. Тогава ще можем и да разберем по какво се различава съзнанието на посветение от това на днешния човек. Какво е следователно съзнанието на днешния нормален човек? То е едно променящо се съзнание. Две съвършено различни състояния на съзнанието се сменят едно с друго. Това на дневното будно съзнание и това на нощния сън. Съзнанието, което имаме при дневната будност, се състои в това, че ние възприемаме сетивните неща около себе си и ги свързваме чрез понятия, които също могат да бъдат образувани само чрез един сетивен инструмент, чрез човешкия мозък. После, всяка вечер, астралното тяло и язът излизат от най-нишите съставни части на човешкото същество, от физическото и етерното тяло и така за съзнанието на съвременния човек сетивните предмети потъват в тъмнина. До новото пробуждане съществува само това, което наричаме пълно безсъзнание. Около човека настъпва тъмнина. Защото днес при нормалното състояние астралното тяло на човека е така организирано, че то не може да възприема за самото себе си това, което се намира около него. То се нуждае от инструмент. И този инструмент са физическите сетива. Ето защо сутрин то трябва да се потопи във физическото тяло и да си служи със сетивните инструменти. Защо астралното тяло не вижда нищо, когато през време на нощния сън то се намира в духовния свят? Защо то не възприема нищо? Поради същата причина, поради която и физическото тяло не би могло да възприема физически цветове и физически звуци, ако не би притежавало съответните възприемателни органи. В далечното минало физическото тяло се намираше в същото положение. То също не притежаваше това, което по-късно беше пластично изградено в него като очи и уши. Външните елементи и сили се го обработвали като злето, образували се в него очите, ушите и така за него се разкрива този свят, който по-рано беше потънал в мрак. Да си представим, че астралното тяло, което днес се намира в същото положение, в което по-рано се намираше и физическото тяло, да си представим, че астралното тяло би могло да бъде така третирано, че у него да се формират органи, така както слънчевата светлина е формирала физическите очи, а изпълненият със звуци свят е формирал физическите уши във все още меката маса на човешкото физическо тяло.
Да си представим, че бихме могли да формираме в пластичната маса на астралното тяло известни органи. Тогава астралното тяло би достигнало до същото положение, в каквото се намира днешното физическо тяло. Следователно става дума за това да се работи в астралното тяло така, както би работил един скулптор, един ваятел, който оформя глината, за да бъдат изградени възприемателните органи за свръхсетивния свят. Ако човек иска да стане духовно виждащ, трябва така да формира своето астрално тяло, както скулпторът обработва една купчина глина. Той трябва да изработи в него органи. Фактически това се е вършило винаги в школите на посвещението, в мистериите. В астралното тяло са били пластично изработвани органите. Но в какво се състои дейността, чрез която в астралното тяло пластично се изработват органи? Някой би помислил, че трябва първо да имаме пред себе си това астрално тяло, преди да можем да изградим в него органите. Той би могъл да каже: ако бих могъл да извлека астралното тяло и да го имам пред себе си, тогава бих могъл да изработя органите в него. Но този път не би бил правилният и преди всичко той не е пътят на съвременното посвещение. Несъмнено един посветен, който е в състояние да живее в духовните светове, би могъл пластично да изработи в астралното тяло съответните органи, когато то се намира вън от физическото тяло нощем по време на съня. Но това би означавало с човека да се предприеме нещо, за което той самият не знае нищо. Това би означавало да разрушим сферата на неговата свобода и да изключим неговото съзнание. Ние ще видим защо вече отдавна и особено в наше време това не бива никога да става. Ето защо още в такива езотерични школи, като Питагорейската или Древноегипетската школа, трябваше да се избягва всичко, чрез което посветените биха работили отвън над астралното тяло, когато то се намира вън от физическото и етерното тяло на посвещавания. Това трябваше да се избягва още от самото начало. Първата стъпка към посвещението трябваше да бъде предприета върху човека в обикновения физически свят. В същия този свят, в който човек има възприятия, чрез своите физически сетива. Но как да се извърши това, понеже именно физическите възприятия, когато те се появяват в земното развитие, разкриват с една плътна завеса духовния свят, който човекът е възприемал по-рано, макар и в едно смътно съзнание. Как, намирайки се в физическия свят, може да се действува върху астралното тяло? Тук ние трябва да си изясним какво е положението с сетивните възприятия през деня. Какво става, впрочем, когато човек има възприятия през деня? Помислете за вашия дневен живот, проследете го стъпка по стъпка. На всяка крачка у вас възникват впечатления от външния свят. Вие възприемате, виждате, чувате, миришете и така нататък. При тази или онази работа впечатленията нахлуват през целия ден към вас и вие ги преработвате с помощта на вашия разум. Поетът, без да е посветен, ги изпълва със своята фантазия. Всичко това е истина. Обаче всичко това не може да доведе до там, че човек да осъзнае свръхсетивното, духовното, което стои зад сетивното и материалното. Защо той не може да го осъзнае? Защото цялата тази дейност, която човек развива по отношение на заобикалящия го свят, не съответства на астралното тяло такова, каквото то е днес в неговата същност. Някога, когато в прадалечното минало астралното тяло, което човек притежаваше, виждаше как възникват образите на астралните възприятия, онези образи на удоволствие и страдание, на симпатия и антипатия, тогава съществуваха вътрешните духовните потици, които формираха съответните органи. Когато човекът стана способен да възприема влиянията от външния свят, тези образи бяха унищожени. Днес не е възможно в астралното тяло да остане нещо от всички впечатления, които човек поема през време на деня, така че този остатък да упражнява едно пластично и формиращо въздействие. Процесът на възприемането е следния. През целия ден към нас нахлуват впечатленията от външния свят. Чрез физическото тяло тези впечатления действат върху етерното и астралното тяло, докато бъдат осъзнати от аза. Въздействията от това, което се упражнява върху физическото тяло, се отпечатват в астралното тяло. Когато се пораждат светлини впечатления, окото е това, което приема впечатленията. Светлиното впечатление поражда един отпечатък върху етерното и астралното тяло.
Така стои въпросът и с впечатленията, които ухото и другите сетива получават. Ето защо през целия ден този дневен живот действа върху астралното тяло. Астралното тяло е постоянно дейно под въздействието на външния свят, но през нощта то излиза навън, излъчва се. И тогава то вече не притежава никакви сили, за да осъзнае впечатленията, които сега се намират около него. Старите възприемателни сили от предалечното минало са били умъртвени при първото възприятие на сегашния сетивен свят. През нощта то не притежава никакви сили, защото целият дневен живот е неспособен да остави в астралното тяло нещо, което да действува формиращо върху него. Всички предмети, които вие виждате около вас, упражняват определени въздействия, включително до астралното тяло. Но това, което се поражда там, не е в състояние да създаде форми, които биха могли да се превърнат в астрални органи. Тази именно трябва да бъде първата стъпка на посвещението – да накараме човека да извърши през време на дневния живот нещо, да предприеме нещо в своята душа, което продължава да действува и тогава, когато през нощта астралното тяло се отделя от физическото и етерното тяло. Представете си! За да се изразим образно, че през време, когато човекът се намира в напълно будно съзнание, му предложим нещо, което той трябва да направи и което да бъде така подбрано, така замислено, че да не престане да действа, когато той заспи. Представете си това действие като един звук, който продължава да звучи, когато астралното тяло се излъчва. Този продължаващ звук би наподобявал тогава силите, които сега биха действували върху астралното тяло така, че да пораждат в него форми, както някога външните сили са работили над физическото тяло. Тази е била винаги първата стъпка на посвещението – да се накара човекът да извърши през време на дневния живот нещо, чийто отзвук да продължава и през нощния живот. Всичко, което се нарича медитация, концентрация и другите упражнения, които човек предприема през време на своя дневен живот, не са нищо друго, освен душевни действия, които продължават да работят и след като астралното тяло се излъчи навън, оставайки като един отзвук, и сега през нощта те се превръщат в градивни, формиращи сили за астралното тяло. Тази степен на посвещението се нарича катарзис или пречистване на астралното тяло. Пречистване от това, което не е подходящо за астралното тяло. Тази е първата стъпка. Впрочем, тя все още не означаваше някаква работа в свръхсетивните светове. Тази степен се състоеше в упражнения на душата, които човек правеше през време на деня в едно обучение на душата. Тя се състоеше в освояването на определени жизнени навици, в определен начин на мислене и водене на живота, което после продължаваше като един вид отзвук. А всичко това работеше над астралното тяло, докато в него се развиваха съответните органи. Когато обучаваният стигаше до там, че в астралното тяло се образуваха тези органи, се преминаваше към следващата степен. Всичко, което е било образувано по този начин в астралното тяло, да бъде отпечатано сега и в етерното тяло. Както надписът на един печат се отпечатва върху червения восък, така и всичко, което беше изработено в астралното тяло, трябваше да се отпечата в етерното тяло. Това отпечатване е следващата стъпка на посвещението. Нарича се просветление. Защото заедно с него настъпваше един съществен момент в посвещението. Тогава около човека се разкриваше духовния свят, както по-рано той виждаше там сетивния свят. Тази степен се характеризира още и с това, че процесите на външния духовен свят не протичат както тези на физическия сетивен свят, а в образи. При тази степен на посвещението духовният свят се проявява в образи. Човек вижда в образи. Представете си древния посветен, за който вчера казах, че е виждал груповата душа на народа. Когато стигнеше до тази степен, той виждаше тази групова душа на народа първоначално в образи. Представете си, например, един посветен, какъвто е бил Езекиил. Когато настъпи просветлението пред неговия поглед, се появиха духовни същества като групови души на народите. Той се чувстваше сред самите тях. Пред погледа му застанаха групови души под формата на четири символични животни.
И така, за посветения, духовният свят се явяваше първо под формата на такива пълни със значение образи. Тази беше първата степен на посвещението. След това продължаваше отпечатването в етерното тяло. Това, което отначало беше само като един отпечатък, продължаваше да се развива като живот в етерното тяло. Тогава към образите почваше да се прибавя и това, което наричаме музика на сферите. Висшия духовен свят започва да бъде възприеман сега под формата на звуци. Посветеният в по-висока степен, след като е възприемал духовния образ, духовния свят в образи, чрез посветлението започва да чува духовно онези звуци, които може да възприема само духовното ухо. После стигаме до едно по-нататъчно преобразяване на етерното тяло и посветеният се издига в една още по-висша сфера. Вие можете да чувате звуци, когато, например, имате тук един параван и зад него стои един човек, който говори и който вие виждате. Нещо подобно и с духовния свят. Първоначално той се явява в образи, после в звуци, а накрая пада и последната обвивка, както бихме премахнали един параван или една завеса. И пред нас би стоял човекът, когато по-рано само чувахме да говори зад паравана. Сега ние виждаме самия човек. Ние виждаме самия духовен свят. Съществата на духовния свят. Първоначално възприемаме образи, после звуци, след това съществата и най-после живота на тези същества. Образите на така наречения имагинативен свят могат да бъдат загатнати приблизително чрез символни образи. Представа за музиката на сферите ще получим, ако я сравним с сетивната музика. Но с какво можем да сравним онова, което се проявява в третата степен? Можем да я сравним само с това, което днес съставлява най-вътрешната същност на човека, неговите действия и смисъла на мировата божествена воля. Когато човек действува съобразно волята на онези духовни същества, които движат напред нашия свят, тогава неговата вътрешна същност става подобна на тези същества и тогава той може да възприема в тази сфера. Онази част от него, която се противопоставя на мировото развитие и задържа света в неговото възходящо развитие, той възприема като нещо, което трябва да бъде отхвърлено от този свят и да отпадне като една последна черупка. Така посветеният възприема първоначално един свят от образи като символичен израз на духовния свят, след това света, проявен в хармонията на сферите като символичен израз на една по-висша област, после един свят от духовни същества, за които днес той може да си изгради представа само като ги сравнява с най-вътрешната същност на твоето същество, с това, което действува в него в смисъла на добрите сили или пък в смисъла на злите духовни сили. През тези степени минава посвещаваният и тези степени са напълно точно отразени в Апокалипсиса на Йоан. В него се изхожда от физическия свят. Казва се това, което може да се каже първо със средствата на физическия свят в седемте послания. Това, което се отнася за материалната култура, което трябва да бъде казано на онези, които работят в физическия свят, то им се казва в послания. Защото словото, което е изразено в посланията, може да действува вътре в рамките на физическия свят. Първата степен от посвещението дава символи, които следва да бъдат отнесени към това, което се изразява в духовния свят. След седемте послания идва светът на седемте печата, светът на образите от първата степен на посвещението. После идва светът на хармонията на сферите, такъв какъвто го възприема онзи, който може да чува духовно. Той е представен в седемте тръби. Следващия свят, в който посветеният възприема определени духовни същества, е представен чрез това, което на тази степен се явява като същества и което отхвърля черупките на онези сили, които се противопоставят на добрите сили. Противоположното на Божията любов е Божият гняв. Истинският образ на Божествената любов, която движи света напред, е възприеман в тази сфера от онези, които са съблекли за физическия свят седемте чаши на гнева. Така посветеният от степен на степен се отправя нагоре в сферите на посвещението. В седемте послания на Апокалипсиса на Йоан
имаме това, което принадлежи към седемте категории на физическия свят. В седемте печата имаме това, което принадлежи към астрално и магинативния свят. В седемте тръби това, което принадлежи към по-висшия свят на Девакана, и в седемте чаши на гнева това, което трябва да бъде отхвърлено, ако човек иска да се издигне в най-висшия духовен свят, който е постижим в сегашните условия, понеже този най-виш духовен свят е също свързан с нашия свят. Ние искаме само да очертаем външния строеж на това, което е апокалипсисът на Йоан. Това е един бегъл и кратък очерк, който може да ни покаже, че апокалипсисът е една книга на посвещението. Утре ще пристъпим към изграждането на първите стъпки след този бегъл очерк.